Ако искаш истински приятели, бъди истински себе си. Истината не е нещо, което търсиш навън. Тя не идва чрез одобрението на другите, нито чрез ролите, които играеш. Преди да търсиш връзка с другите, създай истинска връзка с себе си. Тази вътрешна връзка е коренът на всяко автентично приятелство. Истинските взаимоотношения започват там, където свършва нуждата да се преструваме. Но това изисква смелост да се изправиш пред себе си, да наблюдаваш мислите си, да признаеш раните си, без да ги прикриваш с усмивка. Ти не си мислите си, ти не си емоциите си, ти си този, който ги наблюдава. Не се опитвай да бъдеш перфектен, опитвай се да бъдеш автентичен. В този вътрешен покой започва истината, а тя е простичка, тиха, но в нея има сила, която привлича точно онези хора, с които можеш да бъдеш напълно ти. И когато станеш автентичен, ти ставаш ясен. И хората, които трябва да бъдат в живота ти, ще те намерят. Ще те намерят без усилие, без страх, без маски. Задай си въпроса, коя част от себе си все още се опитвам да скрия. И после направи нещо малко, но смело. Покажи я. Истинската сила е в автентичността.